Здравейте, ми драги YouTube! Това вече е четвъртия клип за днес. Днес, в този слънчев ден, часът е... Изобщо не е слънчево. Straight to the point. Днес ще отговарям на въпроси, които ми бяха зададени в Instagram. Бях питал хората да ми задава въпроси и с което мога да съм полезен на някой от вас. Не. Битката с месото. Супер, срас. Въпрос номер едно. Кой е най-големият фактор в спорта? Психика, генетика, постоянство или късмет? Ако трябва да отговоря директно на този въпрос, е психика. Мислих, че кажа ген. Да, ген е много важен, но психиката е една идея по-важна. Защото ако нямаш силна психика, ти не можеш да развиеш този ген. Като цяло четирите неща са малко свързани, защото и без постоянство пак не можеш да развиеш генетиката. Късмета няма да те класира по късметни състезания да го спечелиш. Ако трябва да ги нареждам по точки, на първо място слагам психиката, после генетиката, постоянството и късмета е последната точка, защото късмета идва при тях, които работят за него. Не можеш просто да стоиш и да очакваш дойде късмета при тях, не работят по този начин нещата. Втори въпрос е пак на същата тематика. И той е, може да се смята, че всеки със средна генетика може да стане про, запетайка, има много категории. Да, защото, както казах, ако си дори със средна генетика, дори с лоша генетика да си можеш да биеш хора, можеш да биеш атлети, които не са вложили достатъчно труд, въпреки това, че имат генетика. Така че бих казал, че със средна, дори с минимална генетика можеш да станеш професионалист, ако аутворкваш тези хора, които имат реален ген, по-добър от твоя. Колко ти е One Rep Max-а на базовите упражнения? 260. Не, One Rep Max. На клек нямам One Rep Max, на клек имам 260 за повторения, така че предполагам One Rep Max на клек може и да ми е 280. Но не съм правил One Rep Max много отдавна, бил съм си го с бройки. И от тогава не съм правил, не мисля, че е нужно да правя. Не мисля, че на този етап, където съм, не съм пауърлифтър, смисъл вдигам тежко за повторения, но да вдигам адски големи тежести, за да търся едно повторение е абсолютно ненужно и си давам голям шанс да се контузя, което не го искам. Но, както казах, наклекам 260 за репетиции, повече не съм пробвал, предполагам 280 ще мога. На мъртва тяга 280 съм правил за една бройка, там съм имал One Rep Max. И бенч прес съм правил 180 за One Rep Max и съм правил 170 за бройки, но вече не го правя това нещо. Всъщност вече правя 180 за бройки, 4 плейта. Така че правя 180 за бройки и нямам One Rep Max. Вредно ли е на тренировка да стигаме постоянно до отказ? Вредно не бих казал, че е вредно. Работните серии може да стигат до отказ. Хубаво е пак да има някакъв баланс, защото целта е да не претренираш в крайна сметка и да можеш да възстановиш разумно и както трябва. Не е вредно, по-точно не е нужно. Не е нужно абсолютно на всяко упражнение да стигаш до тотален отказ. На колко започна да тренираш? Започнах да тренирам на 16 години. Не, да, ако въпросът е за фитнес зала, за първи път влязох, бях на 16. Преди това съм тренирал бойни изкуства, тренирал съм кикбокс, тренирал съм и други спортове. Футбол съм тренирал, баскетбол съм тренирал, волейбол съм тренирал, хандбол съм тренирал, през всичко съм минал и на плуване съм ходил. На бокс и на кикбокс се бях задържал най-много, на другите съм се задържал по 3-4 месеца и съм прекъсвал, защото просто не ми харесва. Това е, и ми пожелаваш успех за напред. Благодаря ти. Следващ въпрос. Организирана фен среща или нещо подобно в близкото бъдеще? Фен среща не бих казал, знам, че влияя на младежите и на хората по някакъв начин. Фен среща, няма да организирам нещо тип фен среща, по-точно ще организирам скоро време, имам го план това лято да организирам, е Posing Camp. Това е лагер, на който ще показвам, ще бъде направено може би в София, ще бъде на ета зала, ще има вход и ще показвам как да се позира правилно, понеже Posing като цяло е много пренебрегван. Аз вече от много години, освен нали, че състезавам и много състезания съм направил, но много се съсредоточавам и гледам по-винга да ми е хубав и да мога да представя, защото ако имаш хубава форма, но не можеш да я представиш както трябва, те не могат да видят както трябва и няма да бъдеш оценен както трябва. Реално, винаги съм гледал да имам перфектен по-винг, колко се може по-добре и да представя моята генетика, моето тяло по възможно най-добрия начин. Това, което ще направя, ще помогна на хора, които желаят да представят тяхната генетика, тяхната форма по възможно най-добър начин. За сега нямам дата. Имам много неща на главата и не мога да кажа точно дата, но ще се разбере, че е в Instagram, когато ще направя нещо такова.
Този въпрос не е свързан с мен, но е какво мислиш за Брандън Хардинг? Има ли потенциал в класическия културизъм? Той е на класик физик. Да, Брандън има. Има генетиката, има структурата. Не, вече work ethic и тези неща. Според формите му минали години, мога да кажа, че има. Той ще участва на народ класик тази година при матурите и ще го видим. Прием на климбутерол. Как, каква доза и схема ли заслужава ли странични ефекти? Като цяло, климутерола ми е, много ми харесва като медикамент, който не знае какво е климутерол. Климутерол служи за отваряне на белите дробове, помага с притока на кислород към белите дробове и по този начин по-бързо се вдига пулса, съответно по-лесно гориш мазнини. Фен съм на този медикамент, като трябва да се внимава с него, защото хора с по-високо кръвно може да им повлияе зле, може да почнат да треперят, ако не се дозира както трябва. Лично аз съм нямал такива проблеми с него, треперене и прочее, но дава енергия, усещам поне, че дава енергия. Ефтине, от аптеката се взема, на някъде му искат рецепта, на другия не му искат. По принцип, заслужава ли се? Да, бих казал, че заслужава. Пак, лекарство е, не трябва да си играеш с него, трябва да внимаваш как го вземаш, трябва да се съветваш с професионалист, с човек, който го е използвал или има опит с него лекарство. Не може да го вземаш на собствена глава, както ти хрумби. Схема, няма особена схема при него, приема е всеки ден, можеш да почиваш, все пак се натрупва и по едно време се натрупва и няма да има същия ефект. Странични ефекти, казах, треперене, високо кръвно може да получиш прецепиене, трябва да се внимава. Все пак е лекарство, което по принцип няма нищо общо с бодибилдинга, но ние го използваме, защото намираме някакви позитиви в него. Мислиш ли да организираш свое собствено състезание и мислиш ли да си отвориш твой фитнес? Мое собствено състезание на този етап не. Тук говорим за много големи пари, много голяма инвестиция, хора да познаваш правилно, не е толкова лесно, колкото си мислите. Така че моето собствено състезание няма как да организирам на този етап, поради простата причина, че за това нещо не съм трябвало много пари. Бих искал, но да, мислиш да отвориш моя фитнес. Нямал съм точната идея да отворя моя зала, моя фитнес, но съм се замислял, нали, ако отворя фитнес, как ще изглежда и знам какво ще има вътре. От тая гледна точка съм се го мислял, но не ми е като план, никога не знаеш какво може да се случи и естествено пак са нужни много доходи за това нещо. Говорим, че ако искаш нещо не хубав, милион не ти мърдат. За оборудване, общо взето за всичко оборудването е много скъпо, мястото, помещението, става просто много пари. Към въпрос. Тренирам по 4 пъти фитнес и един път лосто е добре ли според теб? Супер, брат, щом тренираш, супер. Така, продължаваме нататък. Как представяш себе си след 5-10 години в личен и професионален план? След 10 години вече се представям с семейство, с дете. В мен съм на 23, до 32-33 годишен. Мисля, че е напълно нормално да направя семейство. Също така, може би от 10 години да съм се пенсионирал от този спорт. Това не означава, че ще спра да бъда в това комьюнити, ще бъда в bodybuilding комьюнитито, но може би няма да се състезавам. В момента пак казвам много рано да казвам така, защото никога не знаеш какво може да се случи с живота. Ако съм жив и здрав, мога да продължавам, но все пак да не забравяме, че този спорт е много коварен, труден е, не от най-здравословните. Има си своите минуси, които един ден просто трябва да знаеш кога да спреш с него, колко ти да го обичаш. Но както казах, ти просто да спреш чисто с състезанията, не с каминото. Естествено, ти пак може да се навърташ покрай същите хора. Това ще правя, нали? Това ми е идеята. Не мисля, че е нужно да състезавам след 30 годишна възраст, 32-3 максимум. За мен това ще е мястото, където ще се търся пенсионирането. А в личен план виждам се с развит бранд. Сега това лято по план трябва да се направи бранд. Говорил съм вече за това в един подкаст. Нали, Night подкаст, ако не сте го гледали, идете, гледайте го. Яна наборката. Интересно е, може да чуете неща, които не знаете за мен. Ако не сте го гледали, ви съветвам да го изгледате. Там говоря специално за това. Въпрос, как се чувстваш? Ако трябва да бъда честен, чувствам се добре. Трябва да има баланс, от време на време не си добре, от време на време си добре. Всичко е баланс, постоянно си добре, може би нещо не е наред. Но да, чувствам се като цяло супер. Благодаря, че приемаш. Мнение за топ сет, бек-офс, за стрейт сетс. Винаги съм правил стрейт сетс, но от тази година почнах да правя топ сетове и бек-оф сетове. И ми харесва много повече, отколкото стрейт сетс. Харесва ми поради причината, че имам една топ серия, тежка серия и после правя една бек-оф. Аз в момента точно по този начин тренирам. И тренирам на втора серия, нали, бек-оф, която да е една идея по-леко, с повече повторения. И се чувствам добре, раста по този начин, възстановявам по-добре. По-нисък е обема стрейт сет, може да направиш 3 серии по 12 примерно. Много по-добре така. Коя е най-подходящата възраст за взимане на набори? Няма такава възраст. Ако няма да се състезаваш,
Естествено, всеки си има глава на рамените. Аз лично, ако не се състезавах, най-вероятно нямаше да взема химия. Чакай сте натурана. Имам и клиенти, които работят, които просто искат да се вземат, за да изглеждат добре. Нали, съответно, аз се грижа добре за тях. Минимални дози работещи. Ако ще вземаш, нямаш входяща възраст, както казах. Няма просто, ако ще вземаш, ако си решил да вземаш и не мога да ти променя мозъчето, гледай след 22-3 годишна възраст. Аз съм почнал от 17. Нали, на първото ми създание бях за стромба и на второто ми вече тестостерон и прочее, но това съм аз. В смисъл, аз знаех, че съм предназначен да правя това нещо, което наистина бих казал, че е рядкост при хората. Да знаеш така на възраст, че си предназначен да правиш нещо, и аз го усещах много дълбоко в себе си, че това е моят път. Знаех, че мога да издържа на целите, нали, в случая в началото и първите много години, и пари не изкарваш от това нещо, ако родителите нямат доходи да те покриват и не искат да те покриват, ако имат доходи, защото да, ще си кажат, нищо няма, са последни зоб, нали, химия, нормално се преценяват родители са, но да, просто аз си знаех, че това ще правя, при мен беше различно. Мнение за българските културисти от миналото и сега. Голяма част имат старомодно мислене и не приемат някои видимо написани факти и проучвания. Това се карат на старите схеми, които се правят години наред в България, за което аз съм несъгласен. Чудя се защо не искат да се информират, за да попият мнение от младите настъпващи културисти. Но да, в момента съм помогнал, тя ми се задава въпроси от старите културисти и пром се да помагам на тях. Някои как почнат да слушат. Просто не може да си конска паци, както в този спорт, както и навсякъде. Аз поне работя така, моят мозък работи така. Когато чуя нещо, няма да го отвърля само защото ни е по моята. Точно ще го премисля и ще се пром да намеря логически път и разсъждение, за да си кажа това наистина е така, може да работи. Или да направя мой собствен ресърч в клуба, като има сайтове, всякакви. Това ме е, че не всички искат да попиват информация и се знаят тяхното. Фаворит за Олимпия тази година, аз. Аз съм си фаворит, но ако трябва да говоря честно, личното ми мнение по въпроса е, че Крис няма да се задържи още много там, дано съм грешен, защото съм му фен и ме кефи, но той в момента по, както казах, мисли както трябва трезво към нещата, иска да се пенсионира, млад, да си има семейство, нормални неща са все пак. Спорта е до едно време. Обръща повече внимание на бизнеса си тая година. Ако може да обърне толкова внимание в подготовката си, ще бъде пак шампион. Хора като Урс Калицински, като Рамон, супер са, там принадлежат. Да, като цяло, може би фаворит за Олимпия да спечели тази година е Бъмстед отново, но както казах, ако успее да вложи цялата работа, която е нужна. Ако не, двумя са между Урс и Рамон и двамата ме кефят. Нямам своя фаворит. Аз ги приемам по-точно вече като конкуренти, не като фаворит. В смисъл, гледам по друг начин на нещата, защото знам, че ще стъпя до тях и ще трябва да се състезавам с тях. Но да, гледам като хора, срещу които ще се състезавам, а не точно да имам фаворит от тях. Може би забравих Ръв Дизел. Ако не спечели Крис Бъмстед тази година, Ръв Дизел ще бъде този, който ще го бие. И мога да кажа всъщност, че той ми е фаворит, защото позингът му е много красив и ми харесва начина, по който представя, много казвам, своята физика. Уникална е просто. Нужна ли е Риф идея да бъде само в почивните дни? Не, може да бъде и в тренировъчен ден. Може да го направиш в ден, в който имаш по-голяма мускулна група, като гръб, като крака. Макар че съм фен, аз когато специално гониш смъкване на подкожни мазни, тренировъчен ден да си с по-ниски въглехидрати, по-ниски калории и почивните дни да ги правиш зареждащи. Рифиди тегове. Според теб може ли с тренировки само на лостове да се изгради добро тяло? Да. Познавам момчета и аз самия, преди да почна с фитнеса, съм ходил на лостове, правих по, на 16 години правих по 10-15 силови набирания. Още може и да мога да правя силови, но не знам, вече съм много тежък. Макар че то там е малко и до техника, техниката я помня. Но да, според мене може да се изгради добро тяло. Даже много добро може да се изгради, стига да си консистентен и храната да ти е on point. Какъв лиценз трябва да бъдеш треньор? Забавна история. Имаш personal trainer лицензове, имаш nutritionist, имаш всякакви лицензи. Ако ме питате аз какъв имам, аз имам никакъв. Аз имам опит. Но това, което е забавно цялата работа е, че аз самия коучвам хора. Имам в момента над
4 момчета, които коучвам и те са сертифицирани треньори. Тънката граница е там, че аз никога нямах време да изкарам този лиценз, но имах време да се самообучавам вкъщи, чрез информация в интернет. Не говорим за всеки уебсайт, булшитове, които са писали, говорим за няколко подбрани уебсайта с перфектна, точна информация, медицина, с фармакология и прочие. На всичко съм се образовал сам. Съответно и миналия ми треньор Кристиан, и покрай него съм научил адски много. Така че и като съм минал през процеса толкова години, научаваш ги нещата, искаш или не искаш. Не всеки ги научава, но аз специално съм ги научил, защото съм се интересувал и съм искал да бъда и треньор. В момента съм треньор на други треньори, които всъщност са лицензирани, на такива, които не са лицензирани. Бих казал, че не е само на четене, много голяма степен на приложимост. Как можеш да приложиш дадени неща, ако ще подготвиш някое състезание. Всичко зависи от годините ти практика, а не толкова от... Естествено, важи от това, което си прочел, което знаеш по формата на информация. Но наистина до голяма степен може да поедеш. Казвам, ще ми пади батерията на 1%. На 1% бързо. Аз като се знам всяка смета, тъпия късмет. Да, както казах, много зависи практиката и дали си ги прилагал на неща. Аз в момента съм прилагал толкова много, че затова хора и треньори, които идват при мен и са били само пити, да имат изкаран курс за пити, те нямат приложимостта толкова от към храна, в клиенти и не знам, просто нещо им куца. Практиката е много по-важна. Переграв фотоапарата. Няма проблем, докато е... Докъде бях сигнал? Говори. До листовките някъде. Обясняваш нищо за листовки, лекарства, използване, практика. Да, общо взето, сумирано да се завърша изречението. Практиката прави перфектното. Лицес може трябва, ако искаш да работиш в някоя зала, където ти искат това лицес реално. Нужно ли да тренираш всяка мускулна група два пъти в седмицата? Не, не е нужно. Би ти помогнало, ако имаш достатъчно мускулна група, която искаш да подобриш, определено би ти помогнало. Не е нещо наложително, задължително. Аз съм тренирал една мускулна група много години само нея, но в момента съм ги сложил два пъти, понеже както си мислите, че става по-лесно. Не става по-лесно. Винаги е трудно. И става по-трудно. Особено като се професионалист, знаеш, че за срещу големи кучета трябва да направиш, да извадиш максимума от всичко, за да стане работата. Така че реално това, което му казва по въпроса е, не е наложително, но би помогнало за развитието на мускула, ако ти е изоставащ. Било то крака, било то ръце, повечето хора имат по-слаби ръце, добавят два пъти, в дърпащи дни, в тъщи дни и след това ги добавят втори път, да ги тренират заедно. Не е наложително, е помощно средство за развитие на дадена мускулна група. Камерата е на 2%, снимаме цял ден. Последни въпроси ще ги притупаме малко по-набързо и ще съм директен. Този въпрос е, ще го добавя. Може ли да ти стане и да правиш секс, когато си близко до състезание? Можеш, но според мен е нужно, мога ти умекнат краката. Наистина не знам, не съм го правил. Ставало ми е точно преди, един ден преди сцената и съм можел да правя секс, но не съм правил само защото не искам да рискувам. Нека ми не знаят, че правя секс. Но да, мнение за инсулин и хормон на растежа. Правя го в момента това, приемам ги двете. Мнението ми е не е за всеки, но на мен работи както трябва. Много се доспива от хормона. Темата е много дълга и широка и не мога да отговоря в това видео. Ще направим отделно видео по тази тема. Burger King или McDonald's? Burger King. Burger King или Five Guys? Five Guys. Five Guys е топа на топа. Ама тук няма Five Guys, само в Англия, има и в други държави. Five Guys малко overpriced, но е брутал. В основен период внимаваш да не натрупаш прекалено много мазни. Да, внимавам, защото е ненужно според мен да качваш излишни мазни, които ще стръгълваш да ги сваляш после. Така че възможно най-малко мазни гледам да натрупам в off-season. Не е от опитата с ефедрин. Какво се комбинира и кога се взема? Ефедрин съм използвал миналата година, комбинирал съм го с кафе, с аспирин. Взема се преди кардио, при силова тренировка, може също. Готино е. Готин стимулант е, но е хубаво да се прави от него детокс. Колко пъти тренираш седмицата, имаш ли почивен ден? Тренирам 5 пъти и почивам 2 пъти. Сплита ми е пуш, density day, почивам, крака правя след това правя... Не, всъщност почивам, правя ръце и рамена, после правя крака и после... и после правя гръб и после почивам. 5 на 2. 5 дена тренирам, 2 дена почивам.
колко си висок? 173 и 4 см там някъде. Има ли в България къде състезават натурални аматьори? Ще има тази година, доколкото знам. Повече информация предполагам ще излезе. Имаш свободни места за коучинга? Да, в момента ще приема още около 5-6 човека и не мога да приема просто повече хора, защото искам да отделям пълното внимание на всеки един от тях и да предоставям услугата в пълното и качество, като гледам да съм възможно полезен на всеки, да съм 24/7 активно за тях, за всякакви въпроси и неща, свързани с спорта и не само. Аз гледам и да говоря, и да помагам на всеки, каквото мога, и да давам коучинг услугата на абсолютно пълно ниво. Това съм сложил лимит на хората, които приемам. Така, това ще е за Q&A, ще направим и друг, но за този етап отговорихте на следващите въпроси и батерията ни пада. Часът е 2 и ние приключихме току-що с Q&A. Благодаря ви за зададените въпроси, надявам се да съм бил полезен на някой от вас. Ще се видим отново в следващото видео. Peace!